Здравейте! Ще ви покажа как се използва един от най-интересните инструменти в GIMP за селекция, който се нарича Foreground Select Tool, т.е. да изберем това, което е като основен обект и да го премахнем от фона, след което може да го направим като колаж към всяко едно друго изображение. Идеята ми е напълно заимствана от Davis Media Design канала в YouTube, където използват същата снимка по същия начин, просто аз сега ще я покажа на български. Картинката е пред вас в GIMP. Този път не можем да подходим чрез селекция по цвят. Трябва някакси доста по-финно да изберем тази млада дама, така че да я поставим на едно друго изображение и да направим колаж от нея и другата картинка като една различна снимка. Най-лесният инструмент, който можем да използваме е Foreground Select Tool. Избираме го и започваме първо най-грубо, както с инструмента ласо, да селектираме около нашия обект, без да сме много подробни. Избираме от коя част на картинката ще правим селекцията. Натискаме Enter. Вече имаме с синьо кое е фон и което не е синьо отцветено е основа. Първо ще понадраскам малко неща. Тук вляво ми се получи менюто, което е от Tool Options или опциите към инструмента. Какъв тип селекция ще правя? Да правя нова селекция, да добавям, да изваждам или да правя сечение. Сега правя нова селекция, така че най-лявото бутонче ми е натиснато. Имам опции да рисувам кое е обекта, Draw Foreground, или да рисувам кое е фона, Draw Background. Първо ще се зумна, както обикновено, Control, скрол бара върху средния бутон на мишката, след което натискам този среден бутон и отивам някъде около нашето изображение в основата му. Ще рисувам foreground, т.е. ще кажа къде ще бъде самата картинка. След което ще рисувам background. Ще нарисувам кое няма да е от нашата картинка. Ще оставя накрая алгоритъма да реши къде точно е разликата според това, къде едните пиксели се различават от другите. Ще рисувам foreground. Ще рисувам background. Ще рисувам foreground. Ще рисувам background, т.е. обект, фон, обект, фон. Рисувам обект, рисувам фон. Продължавам нататък. Нарочно съм го зумнал така да виждам по-добре, за да мога максимално прецизно да улесня алгоритъма, когато накрая той ще реши кое какво е. Без да се впускам в детайли към определени пиксели. В момента рисувам background, т.е. това тук няма да е част от моят обект, но пък това искам да бъде. И даже така леко ще закача тая бяла линия да подскажа на алгоритъма, че и това е част от обекта ми. И продължавам нататък. Foreground максимално близко до ръба. Background максимално общо маркирано. И сега отиваме до косата. Това винаги е проблем. Как да се маркира коса? Ами аз просто ще избера background и ще премахна и тия тук дъски, които са около косата. Нищо по-подробно. Ще избера и самия обект, който е косата. Ако искам да бъда много по-внимателен, няма проблем. Въпросът е доколко ми се занимава да влизам в детайли. Ето тук, например, сега бих могъл
внимателно да посоча с по-малка четка като размер, че той кичур е част от косата, да се рисувам тук с различни четки, с различни тяхни свойства. Аз в момента няма да влизам в детайли. В момента, в който обаче реша, че съм нарисувал нещата, ще натисна Preview Mask. И когато дам Preview, ще видите, че в един момент аз ще получа нашето изображение добре селектирано. Тук обаче в един момент една част от изображението не е наред. Затова ще му кажа, ето, добавям Draw Foreground. Ще добавя, че това тук е част от изображението. Той не се е объркал. Смята, че това не е. Отново ще изчакам малко. И ето виждате, че вече, добавяйки малко по малко, аз добавям тези части, които смятам, че трябва да бъдат част. Кичурите, без аз да ги посочвам, те взеха, че се хванаха. Вече съм готов. Сега съм готов да дам Copy. Първо Select, разбира се. Select и вече съм селектирал тази част, която ме интересува. Ще изкопирам с Copy. И бих могъл да я поставя върху друго изображение. Примерно това. И ще видите как ще се получи колаж от две изображения, като от едното сме избрали само основния обект, а от другото сме избрали фона. Такава е основната идея на инструмента за селектиране на foreground или на основен обект, който да отделим от фона. Благодаря за вниманието.